друга. Че да видим сега. Тук има някакви си игри, ама не ми... Как да ти го кажа? Не са много. Добре, чето да видим. Уа, какво е така, бе? Ама не мисля да игра. Ще играем някаква... Уа? Добре, играем някакви си змии или... Да. Чекай. А, не. Какво? О, не. Трябва да бегаме от змия. What the... Тази змия на коня. What? Ако не хвана е. Не ще ме хвана. Не! Какво? Пак ще трябва. Добре, почваме пак. Само ще видите как ще излезне тази змия. Ето. Я от тук дали може да се излезне? Не може. Не! Тази няма да фана. Добре, този път се стигаме. Добре. Не гледаме тая змия. Добре, само един почек. Видимо. Вот. Малека видяхте. Сега ще ме фане тази змия.